Здравейте хора! Като започна това видео, искам да ви се извиня, че не съм снимал от ужасно много време. Около половин година, не знам, не съм сигурен. И днеска започваме нова поредица на Score Hero. И да, аз съм играл на... Много съм слаб, между другото. На 19-то ниво съм и днеска ще поиграем малко. Каквото стане. Ще се опитаме да минем поне едно ниво. Така, тоя. Тука, така. Този тука. Подаване на моя... What the fuck? Фриги, добре. Подаваме на моя играч. Така, ето на този. На мен си пак. Добре, владях. И тук ще шута. Ето тук така. И къв пропуск, дай пак. Много силно. Стига е. Стига е, човек. Добре. Така. Същата схема. Вау! Той овладя по друг начин. Миналия път овладя по-странно. Така. Подаване е моя играч, сега трябва да вкарам. Ето тук. Гол! Да, това е доста хубав гол. Имам снимка. Имам две такива парички, като умра, да ме ги върнат. В смисъл не като умра, като не се справя с нещо. Да умра. Подаваме на този, на моя... Сега ще го... Какво стана? Същата схема. Само, че тук този път. Да. Вижте треньор. Доспа. Сега трябва да я вкарам. Какъв гол. Погледнете. Отключа постижение. Сета. Вече съм 32 номер. Вау. Бях 45. Извинете. Малко съм настигнал сета. Много ти пука. Подаваме на моя... Господи! Ще я бия. Каква греда! Дами и господа, за тази греда нямам думи. Нека се опитаме отново. И отново засада. Все забравя, че го няма засада. Хвана я, пак ще го повторя. Тук са. Пак ли греда, бе, човек? Пак ще го повторя. Стига, бе, сега нямам мангези да го повторя. Те ми отидоха сърцата. Сега пак ще трябва да чакам много си. Пак ли греда? Баси гредата, човек. Стига, бе, майна! Това е тая игра! Само греди! Давай пак! Тук той е пак. Стига, бе! Вижте!
Това не се е случвало. Какво става, бе? Ай сега по друга схема. Глей! Ей, тая игра. Пак с моя. Пак съм 45 номер, бе. Стига, бе, човек. Казвам ви. Сърцата ми отидоха. Опитите. Подадох на този. Сега 100 трябва да пия. Пак ли града, бе? Стига, де! Знаете... Давай сега тук. Добре, бе! Каква е тая игра? Оня в засада. Ето. Казвам ви, сърцата ми отидоха. Отново града. Не знам. Просто нямам думи. Дами и господа. Хора. Та града. Стига, де! О, най-после! Вкарах я! Разгеле! След 100 хиляди опита успях да вкарам. Извинете, хора, случи се нещо. Извинете просто. Вратата се отвори. Продължаваме следващото ниво. Ще подам на този тук. След това на този. След това на моя играч. След това на този идиот там. След това на моя играч. Иззеха ми е. И това ми е последния опит, хора. Ако се проваля, айде да не се проваля. Следващия път, когато се проваля, трябва да се пръклепа. Защото няма какво да игра в тази игра. И да, хора. 10 минути може да се пръклепа на пауза и след това пак да го пусна. Да, по-скоро ще направя така. И след 10 минути бъдете готови за още от тази готина игричка. Да. До някъде. До след 10 минути. Добре, хора, вече имаме едно пълно сърце. Ако проваля и него, просто спирам клипа. Така че, нека започнем с 22 ниво. Хвърляме на ето този тук. Ще подадем на моята звезда. Но ми взех топката и ако се случи отново така, просто се отказвам. В смисъл, не че се отказвам от поредицата, спирам с клипа. Ще има поредица, обещавам. Играта е доста хубава. В смисъл, да. Играта е яка. О, какъв пропуск! Просто реч на Макс! Как можа да се случи това, бе? Добре, да, брат. Това сърце както ти ми вади акъл. Аз го видях първия път, как тупна.
Добре, последен опит. Не знам какво ще стане, но... Пълна глупост. Пълна глупост. Добре, хора, мисля да приключвам с този клип и ако клипът ви е харесал, може да харесате, да споделите с приятели и да се абонирате за моя канал Иван Гейминг БГ. Така че, да, аз бях Иван Гейминг БГ и ще се видим когато се... Да. Повтарям като някакъв идиот. Добре, чао хора, до скоро.